Скъпи приятели, скъпи варненци, съмишленици, гости на Варна, любопитни граждани, скъпи българи. Има една дума, която за нас от създаването на АБВ до сега, а и в бъдеще ще бъде много важна. И тя се казва почтенност. Всички хора, които виждате зад мен, всички тези, които не ги виждате, но участват и идват все повече и повече в нашата кауза, очакват това. Почтенност. Независимо от човек дали има опит от една сфера или от друга сфера. Той се е доказал, той се е показал като човек, като личност. Такива хора са добре дошли при нас. Затова и водачите на листите на АБВ в цялата страна, но и участниците в Варненската листа са хора, които могат всеки един от тях да бъде водач на листата. И аз ви призовавам, закона го позволява. Ние, освен че имаме кауза, имаме идея и сме всички заедно, ние имаме в листите личности, които заслужават подкрепа и доверие с всичко това, което са направили досега. Ако това е мотива за гласуване, освен номер 14, може да отбележите и номерчето на съответния участник в листите. Всички ние сме равни. Ние сме един отбор. За разлика от други, ние не се разправяме кой къде да бъде и как да бъде. Ние имаме задачи да вършим. Имаме успехи да постигаме заедно. И това ни прави сплотени. Защото знаем за какво сме в политиката. За да я променим. Много често ни питат непрекъснато. И на пресконференциите, и хора се срещнат. Вие с кого сега ще правите коалиции? Как ще промените нещата в България? Трябва да разочароваме много хора, които пишат по разните хроники и не влизат по-дълбоко в политиката. Ние няма да правим коалиции с партии заради партиите, заради името им. Ние ще работим за политики. Ние се създадохме и търсим вашето доверие, точно защото искаме нещо различно в България. Не поредния играч, който трябва да се сглоби с някои други, за да влезе във властта. Това не ни интересува. Интересува ни да се променят нещата. Да наложим стил в политиката, в който критерия не е кой с кого прави, а каква политика върши за хората. Какво получават те от управляващите. За да не се повтори нито последната година на управление на кабинета Орешарски, нито предишното управление на кабинета Борисов. Ние в такива коалиции няма да участваме. И няма да ни видите. И аз съм сигурен, че голямата част от българските граждани искат точно това. Искат от политиците отговорност и резултати. Затова, освен стратегическите цели, които си поставихме, за които говори и президента Първанов, действително, доказано най-успешният български политик през последното 25 години през прехода. Тук става въпрос не само за стратегически промени, става въпрос за ежедневни въпроси, които си поставят хората. Виждаме последните месеци. Хората са объркани. Цените на тока ще растат, банките ще се клатят, спестяванията ви не знам какво ще стане. Това ще се случи, другото ще се случи. Кой поема отговорност? Кой застава пред хората и дава решенията? За разлика от другите, ние не казваме този е лош и другия е лош. Те си знаят, те си имат имена, те, които докараха нещата до тук. Но ние даваме решенията. И ние ще търсим тези решения с всеки, който е готов да работи за България заедно с нас. Ние сме леви. И ние смятаме, че политиката на левицата не е представена добре. Ние смятаме, че хората, които имат нужда от защита, не я получават достатъчно. Че много често тя се подменя с лични и какви ли не други интереси. Ето това ще се опитаме да променим. За нас няма лоши партии. Има хора, които подменят идеите. И ние с тях коалиции няма да правим. Така че АБВ е идея, тя е кауза. Ние не искаме промяна в управлението. Единия да стане, другия да седне. Ние искаме да се промени начина, по който се управлява страната. В която проблемите на гражданите да се решават. Хората да виждат, че има държава, която се грижи за тях. Всички ние, които сме на тази сцена, които участваме в АБВ,
сме доказали, че това нещо искаме да се случи в България. И не сме от тези, които гледаме отстрани. Много наши сънародници са обезсърчени. Казват, няма алтернатива. Какво се случва? Какво се променя в България? Алтернативата е в нас. Не само в АБВ, във всеки български гражданин. Тогава, когато искаме нещо да се случи, ние трябва да участваме. Не да седим вкъщи. Трябва да кажем на тези, които бъркат, че те бъркат. Трябва да не се страхуваме да си кажем истината в очите. Да, има последствия и ние самите на гърба си сме го понесли. Но нито един път не сме се отклонявали от това да казваме истината такава, каквато я разбираме. Никога не сме се отклонявани от това да търсим диалог. И ние и тук във Варна, и в цялата страна ще търсим диалог. Нека да се сблъскат идеи. Нека да се сблъскат различни виждания. Нека българският гражданин действително да избере. Да не казва няма алтернатива, а да каже тези са така, другите са така. Но всички ще намерят съгласие по националните проблеми. Дали ще са за младите хора, за здравеопазването, за демографията, за развитието на икономиката, за промяна най-после във Варна и развитието на този прекрасен град, запушен от десетилетия. Ето това за нас е важно. Важен е резултата, разчитаме на вас. Всички ние се чувстваме един отбор. Ние сме млада формация, млада партия, с амбиции, с желание, но и с хъст да се докажем. И да покажем на всички, че може и различно. Че може и хората, които имат различно мнение, не да се бутат във ъгъла, да излизат на сцената и да го казват. Ето така ще се промени България. Очакваме, разчитаме на подкрепата на всички. 14 номер е чудесен, защото съвпада действително с годината тази година. Тази година, 2014, е година на 14 номер. Успех! Всички заедно ще променим страната. АБВ – алтернатива за българско възраждане. С бюлетина номер 14. Купуването и продаването на гласове е престъпление.